Варна, булевард Ян Коняди, 59. Едно предложение за баня от hikovi.bg. На стените са поставени гранитогресни плочи в формат 60/120, Onyx Blue и Onyx White. Лазерно рязани. Може да се реди и без фуга. Матов параван от стъкло Ultra Clean, лесен за почистване и не задържа варовик. Решението за пода тук е Hexagon Verona. Основна плочка плюс декоративна плочка в имитация на дърво. Прекрасният син Onyx седи еднакво добре и на стената, и на пода. Супер полираната повърхност дава светлина и допълнителен обем на помещението. Термостатична душ колона с кръгла пита, изключително удобна за употреба. Черешката на тортата, дизайнерският тоалет Organic с технология Rimless, т.е. без ръб, 100% обливане за по-лесно почистване на стените. hikovi.bg – новият стил.